Влизам да си видя новата класна стая и новата госпожа. Защо има капан като при гранушка? И защо няма никой в цялото училище? Малко ми се струва съмнителна цялата работа. Къде ми е учителката? Ще пранк на някой. Ще изсипа цялата сол в тази супа. Готово. Сега ще натровя някой. Отивам да си потърся учителката. Това трябва да е тя. Защо я гони? Да ме е прокарана като гранушка. Не.